Здравейте! Днес ще ви разкажа как може да си направите озеленяването на двора на половин цена, защото ние го направихме и се получи прекрасно. Сега ще ви покажа двор. Тревата изглежда обикновено по този начин през февруари месец. За мен е нормално да е леко жълта. Също е оставена умишлено по-дълга, за да може да изкара зимата. Цветът ти се оправя рязко през ранната пролет, т.е. може би април месец вече е едно сочно хубаво тъмно-зелено, което ти идва да го изядеш буквално. А след като се изкоси, тези всичките неравности, които виждате, изчезват и става наистина като мукет. И така, аз се казвам Милена и съм известна също като адвокатът, който съди трева. Защо това е така, ще ви обясня в някои от следващите видеа, тъй като целта на днешното е единствено и само да ви разкажа как ние направихме нашето озеленяване за половината пари. Започнахме да строиме къщата си тук в Банкя, което, както знаете или поне предполагате, е свързано с доста значителен финансов разход, който никога не излиза толкова, колкото сте го планирали в началото. Тук като съвет страничен мога да вметна да предвидите поне 50% завишение на първоначално предвидените ви разходи, за да сте сигурни, че ще се справите. И така ние завършихме строежа на нашата къща и дойде време да подаваме документи за Акт 16. Само че Акт 16 няма как да вземете, ако не сте реализирали преди това затревяването, така както е по проект, т.е. цялото озеленяване, не само затревяването. Когато го реализирате, идват от общината, гледат дали всичко е по проекта изпълнено и ви дават един безценен документ, който се прилага към всичките други документи и се подава за Акт 16. Та когато дойде време за нашето озеленяване, започнахме да търсим оферти, естествено, от фирми за озеленяване. Площта, която трябваше да се озеленява е може би около 750-800 квадратни метра. Най-евтината оферта, която получихме през април 2022 година, беше в размер на около 22 000 лева. Сами разбирате, че след 3 годишен почти близо строеж на къща и изключително много допълнителни разходи, които излязоха, бяхме така на финала на нерви, на пари, на всичко и тази сума буквално ни смрази, не я очаквахме. Разбира се, поискахме оферти от няколко фирми, но тази сума беше най-ниската – 22 000 лева. И така, какво направихме ние? Купихме от озеленителен център дръвчетата и храстите, които бяха предвидени по проект. Ангажирахме общи работници и те засадиха дръвчетата и храстите. Затревяването го направихме, т.е. съденето на трева, го направихме с така наречения метод хидропосев, който, признавам си, аз до онзи момент не бях чувала, че съществува и не знаех какво значи. Но тук ще отворя една скоба и ще кажа, че аз съм зодия Дева, което означава, че НАСА прави по-малко проучвания преди да пусне ракета в космоса, отколкото една Дева прави преди да си купи микровълнова печка. Доста неща изчетох преди да се съглася на варианта хидропосев, защото все пак и той струва пари, макар и доста по-малко от традиционното затревяване или тревния чим. В крайна сметка разбрах логиката, четох много из чужди сайтове, чужди форуми. Това е метод, който широко се използва в Италия, Франция, Англия, пък в Щатите, да не говорим, там само по този начин затревяват. И така се получиха нещата ни доста бюджетно, като си направихме затревяването с хидропосев. Сега, това е метод единствено за засяване на трева. Другия начин, по който може да засеете тревата, това е така нареченият традиционен метод, в който трябва да дойдат едни камиони с хумус, трябва да дойде багер да го разнесе този хумус, после трябва да дойде валяк, след това човешки
труд трябва доста, поне 2-3 човека, които да набраздят, ръчно да захвърлят семената, нали, след това да ги покрият с пръстия семена, отново да се валира. Нали, а колкото повече хора участват в една операция, толкова е по-скъпо всичко и много повече време отнема. Например, 4 дни за традиционно засяване срещу 2 часа с хидропосев, говорим за една и съща площ. Отделно са рисковете от това мравките и птиците да ви украдат семената и после получавате ни голи участъци и затова са и повечето драми по групите за озеленяване, как да го насъда, станаха голи петна и така. Това при хидропосева няма как да се случи. Та ние по този начин си направихме озеленяването. Не сме обработвали допълнително терена за затревяване, единствено го изчистихме от боклуци, имаше парчета стиропор, арматура, най-различни твърди други предмети, включително и камъни. Не сме го заравнявали изрично, не сме го насипвали с хумус, просто му бяха дадени нива. Нивата, тези, които са си попроектнали къде какъв наклон да има. И отгоре върху тази съвсем грубо обработена земя, която в Банкя почвата е неблагоприятна, силно глинеста, тук просто наистина нищо не никне. Нашите съседи, които са изключително симпатични, упорито съдат домати, краставици, тиквички и така, това всичкото нещо се седи в едни големи кофи, които са в земята, т.е. нищо не е насъдено директно в почвата, просто защото тук наистина нищо не вирее. Та върху този неблагоприятен терен и почва тук, ние насадихме трева с хидропосев и тя си стана топ. Тревния килим е като мукет през пролета, лятото и есента. През зимата видяхте как изглежда. За мен е нормално да е леко пожълтяла. Така че това е за мен изключително удобен, бърз, икономичен, ефтин начин да си направите затревяването. В нашия сайт Hydroposev.bg има доста снимки от нашата къща, нали, преди да засадим тревата и озеленяването, след това в годините как са се развили нещата, доста подробно обяснено всичко, може да отидете и да разгледате. А в следващото видео ще ви обясня съвсем подробно какво точно е хидропосев и как се случват нещата. От мен за днес толкова. Чао и успех!